София е изключително интересна да бъде наблюдавана. Това, което се случва с всички нива на културата. Високото, ниското, уличната култура, културата на бита, парковата култура и всякакъв вид култура. Затова София е важно да стане европейска столица на културата, защото тя представлява един изключително интересен жив организъм. Добре е хората да знаят, че културата на един град не се развива въпреки тях, а се развива с тяхна помощ. Така че когато хората разберат, че живеят в един град, чието развитие зависи от тях, биха могли да станат по-активни. Затова когато София стане столица на културата, си мисля, че развитието на самата култура ще тръгне във възходяща посока.